I'm sitting on top of the world. Не точно на върха на света, обаче на върха на наблюдателницата. След кратка схватка с тези юнаци, които искаха да ме окупират. Ето го. Бар, ресторант, басейн, не знам какво ще на комплекса Бахи дел Сол към океана. Оказва се, че освен към естуара, където е пристана за яхти, скрити спокойно, тихо, без никакви вълнения, като на прибоя тук, има и продължение на комплекс от друга страна на пътя, посока океана, където се намирам в момента. И за това обиколката 360 завърши. Чао на юнаците, чао на вас.